Румен Петков на война с съдията от Софийския районен съд Мирослав Георгиев, съдия-докладчик по делото на Петков срещу вестник Галерия. Екс-вътрешният министър се закани да даде постановлението на съдия Георгиев до ВСС. Защо в СРС има двойни стандарти, попита Румен Петков. Това разпореждане има някои фундаментални изводи, които е добре да бъдат чути и осмислени от всеки български граждан. Това разпореждане ще изпратя до Висшия съдебен съвет, за да знае Висшия съдебен съвет какъв потенциал в политическия анализ има в съдебната система. За да знае Висшия съдебен съвет, че за български съдия да се лъже не е проблем. Да се тиражират лъжи не е проблем. Да се тиражират клевети не е проблем. Че за българския съдия някой да бъде определен като ръженосец и пощенски гълъб не е проблем. Защо в Софийския районен съд има двойни стандарти? Тъжбата на президента Първанов има движение. По нея съдята е подходил по съвършенно различен начин от подхода на съдя, ще му извините, не помня имената на всички нищожества, Мирослав Георгиев. Тук вътре има записи, които си заслужава да бъдат разглеждани и в юридическия факултет на Софийския университет. Те сега има 10 на юридически факултета. Този не знам точно кой е завършил. В този смисъл няма как то да засега, това е нов правен термин, засега неговото на тъжителя, добро име и чест, и е ненужен е коментар относно това дали израза е опозоряващ. Тоест той не коментира засега и не е нужен не е коментар. Втория инкриминиран с тъжбата израз е, че тъжителя се е срещал с Бойко Борисов в град Банкя. Това не е позорно явление според мен. Напротив, аз съм обяснявал много пъти, че един от проблемите в политическата действителност днес е, че не се разговаря, че не се обсъждат проблемите. И това по никакъв начин не съм го слагал в тъжбата. Даже той стига до тези изводи, съдята, вие ще го прочетете това. И нещо, което за мен е много важно. Този съдя отбелязва последния инкриминиран израз е, че Борисов и тъжителя имат договорка БСП да бъде превзета отвътре. Този израз също не се приема от съдя докладчика за позорен. Тоест за него вътрешно партийните преврати са нещо не просто приемливо. А какво казва той? Политическият живот се характеризира с борба между отделните политически сили и включва и подобно поведение. Значи за този човек вътрешно партийните преврати са част от политическото ежедневие в България. Значи първо ще изпратя този фундаментален материал на Висшия съдебен съвет. Аз се надявам чрез вас българските граждани да знаят какъв изполин на политическата мисъл има в Софийския районен съд. Но за сметка на това ще го дам за превод и ще го изпратя и в посолствата на държавите членки на Европейския съюз и в Европейската комисия, за да знаят, че в българската съдебна система, ако Висшия съдебен съвет не вземе мерки спрямо този зависим видимо от други фактори човек, значи за Висшия съдебен съвет политическите преврати в България са нещо нормално, което виждаме, че е практика в парламента. Там се легитимират сили, които не са участвали в изборите и това от някои от лидерите се тълкува като нещо съвсем нормално, да не кажа положително. Така че това са нещата, които ще направя. Разбира се, че сме обжалвали това разпореждане на недоразумението Мирослав Георгиев.